Тогава станеше време. Здравейте, дами и господа. 30 seconds to battle. Вече ще направя едно клипче на Dota 2. Виждате, че лагът ми не е много голямо, което е хубаво. Клипчето ще са по 11 минути. Да се го пусна. Така да знаете, че давно съм играл Dota 1, тъй че съм го забрал как се играл. Но това нищо не означава. Пак ли съм се джилите, бе, бях забрал. Over the field of battle, the smell of blood rises like a promise. Да. Както виждате, дами и господа, графиката е много хубава. So it shall be. Вижте, тук съм си взел за това първо. Blood feud. Да, бой. Бой! Би го. А така. Вижте, срещу нас има Тини. Той е голям дебелък. Проблема е, че ултимейта му е много гаден. Тоест, когато игра срещу него, той порасна. Тоест, той ще дигне няколко нива и ще порасне. Сигурен. Кое е това сега? Това е тръст. Радио 6. Visible Health. Level 170. As the twins direct. Вижте ми, почнаха ми вземат на мене кръв, което е малко нахално. Ти са наистина много нахални, казвам ви. Гледай го. Само ще изчака малко и така. Аре, напред, бой, бити. Казвам, да се знае, че аз не казвам изобщо претендирам, че съм добър. Ма грам даже. 20 минути. Ето и ще имам Ку. Вижте обаче, тъмън пристигнахме и вече ни избиха и че ще изчака същото подкрепление. И ще нападна. Най-голямата гад. Мамка му! Ай, бати рейнджи има това, бе. Out for blood. Виждате, трябва после да си оправям контролите. Въпрос е на живот и смърт. Ага, той вече почнаха да навозива тъй като. И аз се бия с той. Я е лапка. Ай, карай. Гледайте това какъв е нахално. Значи, в момента си спите, той е много зле. Не си петите, сигурно си казвате, това е много зле, това е кьора, играе с ботове. За съжаление бих играл и онлайн, обаче съм играл само Dota 1 и съм позабрал как се игра, честно казвам. Много съм забрал. Наистина много съм забрал. Много просто и това не е хубаво. Тоест, аз сега съм забрал и не знам точно как се игра. Забрал съм. Да, разбира се. Вижте, тук нищо не мога да направим. Тайнето е 4-то ниво. Омага, лагна. Ще чакам. Да. You grow strong. Аз това имам тръст. Изяш се. Сега ще унищожиме там. Да. Какъв е този рейндж, бе? 5 км рейндж. Така не мога да касна с магийки, изяш се. И все пак някак си. For the raw twins. От тук, ако имаше такъв рейндж на практика, да кажа, да, това вече.
Сега ще го унищожа, гледайте. То тук направи нещо. О, изяда дърво справо. А, така, яж дърво. Ръпче, какво? Така, вземе ми скинто ръпче, трябва да ми стигне. Охо, това е много добро. Сега ще го приложа на това, ще го набия да ничи. Blood in the water! Time to feed! А той, за да го убия, трябва изглежда да стане цял чудо. What the fuck, пак лагна. Мамка му лага. Абе, какво става, бе? Какво лаги така? Извинете за този лаг. Изневиделица реши, че трябва да лагя. Да, what's yours is mine. Много виждате, че нашите демончета са кьорави. Ай, какво да кажа? Ой, те нищо не мога да направя като хората в момента. Blood calls to blood. I am stronger. Дигам bloodbath. Out for blood. Missing middle. Кой е това missing middle? The search continues. Както виждате е много така. Your Много might burst. еднакво. И ще го направим. Да, право си знаеш. As you wish. Bottom is missing. Дете за... What the fuck? Bottom is missing. Карай. By the flame. Double damage. Да, хел. Точно така. Or the raw twins. Айде бе, как му е толкова страхно този нещастни бе. Писна ми, отивам при него с пески и графония с... Как се е место и въща бе? Седми. Боже ли. Bottom is missing. I grow stronger. Давай грова стръмна. The search continues. Да. Ако не се намаш, тук не бях безпечен аз. Защото ям такова. I strike. Ям такова. Както... показвам го е. Това е. Че няма. I smell blood. As the twins direct. И то, Кьоров. Обаже бе. So it shall be. Да, рейндж от 10 км и... Top is missing. Very well. Трябва ми хел от някъде бе. Защо няма хел бе? Ще чакам тук пък колята. Колята. Yeah, хел. Open your veins. I smell blood. Добре, той изглеждаше... Не иска да дойде, тъй че аз ще отида при него. Hemorrhage. Аре, лабе, гадно Blood сме. feud. Play it. Missing middle. Най-просто изохме нещо. What the fuck? Изключи се екрана. Мамка му. Enough Yeah. hide and seek. Сега тук по средата на клип се изключва на екрана. Колко? As you wish. Да, честно. И в момента ще го погледне и ще каже, о мага, да,
Много си. For the Я twins. така. Казвай, че екранът си виновен. I То не е. grow stronger. I smell Да бе, стига бе, защо само мене ме цели тази кола бе? Flayed twins guide me. Illusion, добре, това ще помогне. Double of me is better. Is missing. Bottom is missing. Добре, чу. Illusion. Виждате, отиваме сега да ги убием. С моите илюзии. Така се каже. Не така се каже, с моите илюзии. Бам. Bottom is missing. Ще ги разбиеме. Very well. Как можете пак да оцелват мене точно? The search continues. Blood calls to blood. О, време е да унищожим кола. I will drain you dry. Дяволите, изглежда няма да е в този епизод. Twins Добре, че гледахте. Това беше Дота и това е Кран Клипш. Чао!